Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Тук са президентът на КТ Подкрепа Димитър Манолов и Божидар Данев, изпълнителен председател на Българската стопанска камара. Днес имаше протест, организиран от КНСБ. Имаше и заседание на съвета за тристранно сътрудничество, синдикати, работодатели и държавата. За какво говориха, на какъв тон и какво успяха да си кажат? За всичко това сега ще разговаряме с гостите, с които започваме и предаването. Здравейте, господа! Добър вечер! Преди да заговорим за това, кой какво мисли за бюджета и дали ви харесва и идеите за увеличаване на заплатите, искам само да попитам господин Манолов. Не ви видяхме на протеста на КНСБ. Мен на протест на КНСБ няма как да видите. Мен може да видите на протест на Подкрепа. Не ви харесват повода, за който излязоха от КНСБ? Поискаха по 100 лева отгоре на кълпак, както се казва. Няма да чуете от мен такъв коментар. Нашия конфедеративен съвет разсъждава по тази тема, тъй като ние бяхме тези, които тръгнахме да правим нещо или по-скоро да го мислим. Говорихме с колегите от КНСБ и нашия конфедеративен съвет реши, че на този етап няма да участваме до толкова, доколкото бюджета, за който след малко ще говорим, е много по-щедър към хората, които ние представляваме, в сравнение с бюджетите от предишните години. Темата за премахването на доплащането за професионален опит и стаж беше свалена своевременно. Големите конфликтни точки като че ли не присъстваха в днешния ден. Разбира се, уважавам желанието да се вдигнат заплати не 100 лева, аз искам и с 200, ако може. Ако може и с 1000. А може ли да се вдигнат заплатите? Хайде да започнем така и да отворим вратата към разговора за бюджета. Аз съм инженер. За мен всяко число, което завършва на 2 нули, е неверно. 100 лева, що не 115, 117, 124. Тоест, когато говорим за такива важни неща като доходи, е хубаво да си дадем сметка в рамките на едно по-широко изчисление. Какво може, какво не може, ако може откъде, ако има откъде, колко. Добре, какво може? И е хубаво тези неща да се говорят по-конкретно. Госпожо Златарева, икономиката се развива с умерени темпове поради великолепните условия, които има, външни условия, преди всичко през последните 3 години. България има един невероятен шанс за развитието на икономиката, който не зависи от нея дори. Само ще ви спомена 4 параметра. За тези години спадна цената на петрола от 150 долара на барел на 50 долара на барел. А България, както знаете, е силно енергоемка икономика и вноса беше около 6 милиарда, в момента е 2 милиарда и половина. И ако погледнете брутния вътрешен продукт, основната част на ръста на брутния вътрешен продукт е следствие търговския положителен баланс, който до преди 3 години беше негативен. Тоест не зависи от България, че се е подобрил брутния вътрешен продукт. Втория момент, който бих искал да ви спомена, ние ли сме причината за експлозията в оръжейния сектор за износ? Причината са събитията в Близкия изток. Ние имаме експлозия в износа ни. Трета причина, която да ви кажа, кой говори за факта туризма нарасна? Каква е причината? Събитията в Турция, в Египет и в другите страни. Тоест не е въпрос на интелигентно управление, а е въпрос на външни условия и ръста на европейската икономика. И като добавите към това финансовата инжекция от 6 милиарда, които идват от Европейски съюз, ето ви ръста на икономиката. Тогава очакваме. Да не говорим всички тези приказки за големия ръст, за големите неща. Със следствие на външни фактори, това трябва ясно да се разбере. Самия факт, че няма инвестиции, е достатъчно много добре за анализаторите да подчертаят, че няма шанс за нови работни места, няма шанс за нови продукти, няма шанс за развитие на икономиката на основите на вътрешни резерви. Нека кажем и още нещо, което не бива да пропускаме. Разбира се, че има резерви за увеличение на доходите, но пак казвам, с тях трябва да се говори по-сериозно. Известно е, че България е една от страните с най-висока степен на подоходно неравенство, т.е. първоначалното разпределение на това, което произвеждаме, очевидно е посбъркано тук. 1%
най-високо доходен слой, в България притежава, ако няма да сбъркам, някъде от около 80% от държавата. Тук се изнесоха данни за това, какво е имало по банките и така нататък. Но това е въпрос на един по-сериозен разговор с друго отношение към него. Ако ние с работодателите си правим панаири, нали, такива, каквито за съжаление сме склонни да вършим, не помагаме нито ние на нас си, нито те на тях си. Истината е, че трябва да намерим начин да почнем този разговор, да го водим спокойно. Защото от всичкото, което вършим ние, говоря в тези безсмислени сблъсъци понякога, защото вие така започнахте вашия анонс, като че едва ли не ние с господин Данев тук ще си изпотрепям на масата. Синдикати и работодатели трудно намират общ език. Нека само да довърша, защото това е важно. Ние наливаме вода в мелницата на сивия сектор. Искаме или не искаме? Нали, с това си отношение към проблемите, с крайното си отношение. Те с тяхното крайно и ние с нашето крайно. Очевидно е, че не очевидно, абсолютно сигурно, че истината е някъде по средата. Последно за праговете се сблъскаха мненията ви на работодатели и на синдикати. Да, аз ще взема едно такова отношение, може би, госпожа Златарева. България е единствената на страна в Европа, в която има минимално осигурителни доходи и тъй наречените прагове, за които вие говорите. Европейската комисия, Световната банка, Международния валутен фонд казва, че те... Спряха да казват. Казаха и продължете, защото им омръзна да казват и никой не слуша. Напротив, беше извадено. Както те да не виждам този детайл. Ние сме единствената страна в Европа, в която минималните пенсии се определят административно. Ние сме единствената страна в Европа, в която се разпространяват минималните осигурителни доходи. Ние сме единствената страна в Европа, в която се определя минималната работна заплата също административно, без механизъм. Ние сме, и да не продължавам, ние сме един социално-икономически анклав в Европа. Защо се отличаваме от другите европейски страни? Да не искаме да сме Европа. Какво говорите на това? Но това са, как да ви кажа, това са дребни неща да спомнят. Дали са дребни или истина? Защо има класове само в България? Ще изнесеме дълга лекция по тая тема. Да, да. Но идеята е, че всичките тези неща, с които не сме съгласни, могат да бъдат наложени с сила пряко волята на другата страна, е невярна. Ето, аз съм съгласен с господин Данев. И не просто съм съгласен, ами работодателските организации научиха от нас, че има 131 конвенция на Международната организация на труда за механизъм за договаряне на минималната работна заплата, но с поведението си по отношение на минималните осигурителни доходи, те завинаги унищожиха идеята за създаване на такъв механизъм, вярвайте ми. Завинаги унищожиха. А нещата можеха да се случат по съвсем различен начин. Унищожиха до толкова, доколкото нека да обясним на нашите зрители, до толкова, доколкото този механизъм трябва да бъде създаден с консенсус, който е невъзможен. Тогава, когато по отношение на договарянето на минималните осигурителни доходи се правят бойкоти, няма никаква гаранция, че те утре няма се правят и за минималната работна заплата. Следователно, такъв механизъм няма да има. Добре, това е другия спорен въпрос. Впрочем, днес най-вероятно било част от разговорите. Сега ще ни кажете това, на тристранния съвет. Не помагаме нито на себе си синдикатите, нито те на себе си работодателите. Помагаме на третата страна, от която ние искаме да се, как да кажа, еманципираме. Но, за съжаление, мъдрост не ни стига. Не ни стига мъдрост? Или средства? И на двете страни, дебело подчертавам. Бюджетът какъв е? Умерен, питате, социален, казват някои? Това е един консервативен бюджет без визия. Бюджет без визия? Без визия, не е ясно какво развиваме. В момента Европа ври и кипи. Говори се за технологична революция. Говори се за индустрия 4. Говори се за глобална дигитализация. Какво предвижда този бюджет? Увеличение заплатите на заместник-министрите с 50%, на учителите без да има реформи в училището, на военните, сектор сигурност и така нататък. Ние отиваме към едно потребителско разходване на публичните средства, фактически без да имаме визия какво ще правим от тук нататък. Кои са нещата? Аз се връщам вчера от Талин, госпожа Златарева. Какво видяхте там? Тотално променена страна, положително. Тотално променена. Интелигентно изглеждащи политици. Не ходещи с огромни охрани около себе си. Достъпни до хората. Разговарящи на един великолепен език. Така че, какво да ви кажа? Изведнъж виждам, че България изведнъж се превръща действително в един
анклав, за който и преди това говоря, този път е икономически анклав, защото България в действителност няма мощта, изглежда, да приведе брутен вътрешен продукт на глава населението, за да осигури тези доходи, да, за които може. Само, че предприемачите в Естония, господин Данев... Кой е двигател на икономиката? Двигател на икономиката са три стълба. Не, в България в момента има ли? Кой е двигател? Три стълба са, госпожо Златарева. Първото е управлението, което трябва да гарантира справедливост, а не оплаха в бизнеса и той не инвестира. Оплашен ли е бизнесът? Оплашен ли, разбира се, бизнесът. Самия факт, че няма почти нулеви инвестиции, дори се изтеглят инвестициите. Вие знаете ли, че последните няколко години са закрити 192 предприятия в страната ни? От какво е оплашен бизнесът? Оплашен от липсата на справедливост, от липса от желанието на определени кръгове, олигархични кръгове, да крадат бизнеса. Това е истината. Казвате, а ще кажете ли, бе, искате ли да говорите с имена? Кое? Като казвате за олигархичните кръгове, които се крадат. Не знаете ли случая Емко? Защо не попитате Караниколов? Защо не попитате, защо господин... Питали сме и това, което казвате, че държавата си влиза във владението. Защо господин Борисов трябваше да се намеси в последния момент? Какви са отговорите на тези въпроси, които сега поставяте тук? Не, въпросите са безкрайно много, за които да говорим. Това е нормално да говорим. Разберете, че докато не почне да расте брутния вътрешен продукт на глава от населението, което е много съществено това да помогнем, не може по пътя на тъй нареченото преразпределение, което иска основно неговия колега, не е Митко Манолов, разбира се, той иска от 20 милиарда печалба, които се произвеждат от 16 от предприятията, да се вземат 2 милиарда и да се раздадат на 500 хиляди предприятия. Е, как става това? Ако в тези върнем... 7% от предприятията заплатите са над 1500 на средната заплата. Добре, бюджет върнем... без визия или пица калцона, както днес каза, добре не, гарнирана? Не, въпросът за визията аз няма да спора, защото това е повече от ясното. От години на сам бюджета се прави по най-същата матрица, само се сменят числата вътре, които го пълнят. Тоест, през бюджета отдавна, ако въобще някога се прави политика, защото аз нямам такъв спомен, всъщност случайно или не, ние, господин Дана, сме доаените на социалния диалог. Ние най-отдавна сме в това от всички, които гледат около масата. Така че аз нямам спомен през бюджет, цено, кой го е правил, да се прави някакви политики. Имаме, това, което спомена господин Данев, е малко парадокс. Те казват, ние сега няма да дофинансираме тази система, за да я принудим да се самореформира. И в същото това време обаче ние увеличаваме възнагражденията на тия, които управляват системите. Там 50% или колко, може би 30% или няма значение колко са, но увеличението е чувствително. Тоест, той подход не е верен. Искам да наблегна на това, което и той каза. Отсъстват организационните мерки. И аз това казах днес и по повод бюджета на здравната каса. С каквито числа да го напълниме този бюджет, той няма да работи, защото е сгрешен и е сбъркана философията на това. Нито осигуряване, нито е здравеопазване. И двете неща ги няма вътре. С каквито числа да го напълниш, правилно се правят паралели с времето преди въвеждането на здравната каса и сега. Не знам колко десетки пъти увеличен бюджета формално за здравеопазване, никой от нас не е усетил подобрение. Тоест, там има очевидно нужда да се промени философията по някакъв ред. Но разбира се, това няма как да го видим в бюджета. Бюджет е матрица, която се пълни с числа. Греша ли обаче, ако кажа, че вие не бяхте крайни. Не сме чули крайни категорични мнения отрицателни срещу бюджета от вас. По-скоро като че ли сте съгласен да го приемете? Вижте, тази година... Кане се ви казва, че няма и защо да го подкрепят. Тази година бюджета прави, ако няма да сбъркам 7 пъти повече разходи в сравнение с миналата година, т.е. като увеличение, ориентирано към хората, които работят в бюджетните системи. Това е нещо, което няма как да не отчетеш. Направени са стъпки, макар и плахи тук-таме, за решаване проблемите на едно или друго място. Но, дебело подчертавам, още веднъж взимам, защото образованието е много важно нещо. Без организационни мерки тук и там, и особено в образованието, нищо няма да се реши. Ние не излекуваме ли класната стая, не излекуваме ли семейството, нищо хубаво не ни чака. Не ни чака образование, след това не ни чака професионална реализация. Дошъл ли момента, ще допълня нещо друго, да. Господин Манолов, защото ми казва. Не знам дали знаете, че Бисмарк на времето си го питали как е спечелил битките си. И той казал, спечелих битката с прогимназиалните учители. Ние трябва да спечелим битката с образованието, ако искаме да направим нещо. Не само да вдигнем заплатите,
България е една от малките страни в Европа, в която няма свързана мрежа на училищата ни, където дигитализацията е крайно изостанала. България е страна, в която сме по потребление на интернет на последно место между всички европейски страни. Да не ви говоря за тези впечатляващи класации, да не казвам някоя друга дума, впечатляващи класации, къде е България и какво е България. И сега на цялата тая негативна картина ние отиваме да правим бюджет ориентиран към потреблението, реверанс пред електората. Това означава, че правителството, увеличението на всички заплащания, които социалните помощи, 13 на 100. Тук политиците, управляващите биха ви репликирали, защото те дойдоха страх, точно с обещания за такива увеличения. Значи подоходното... Страх, разбира се. Страх от електората. Подоходното изоставане непременно трябва да бъде компенсирано. Непременно. Ако ние имаме някакъв проблем в България, той непременно е проблем с доходите. Всичко, което ни се случва в България или ни се случва погрешно, е заради ниските ни доходи. Да, но как могат да бъдат вдигнати? Нали чухте какво каза преди малко господин Данев? Значи, могат да бъдат вдигнати по една дълга поредица от начини. Това, което прави правителството е, разбира се, в рамките на неговите компетенции, но то го прави спорадично и не го прави в рамките на някаква устойчива философия. Това, което днеска правят те, е на 180 градуса обратното на това, което правеше техния министър на финансите Дянков. На 180 градуса обратното, те са същите. Тоест, отсъствието на трайна и устойчива философия в това поведение е един от най-големите проблеми. Но най-накрая са си дали сметка, връщам се към това, което казах преди малко, че с тези ниски доходи ние сме извън всичко. Ние няма да влезем в Шенген не защото нямаме граници, мероприятия, служби и така нататък. Ние няма да влезем в ниските си доходи, заради ниските си доходи. Защото един прост и най-обикновен пример. Един служител ще се продаде за жълти стотинки. Ако той има по-прилично заплащане, той се продаде на друга цена. Както е казано, всички метали се топът, само че се топът на различна температура. Защото онези от там от Шенген, те не са по-малко корумпирани от нас. Макар и там да му викат лобизъм, а не корупция, но то по същество е същото. Нали, тогава, когато заобикаляш пазарните подходи, за да постигнеш някаква цел. И затова въпрос е къде ще са нивата. Това е. Слушам господин Манолов и слушам и днеска изявленията на господин Димитров, който иска български бизнес да отдели 2 милиарда от 200 милиарда и да ги разпредели на хората по сталински, на всички поравно. 25 на 100 от българските предприятия са регистрирали загуба през тази година. Значи, за мен господин Димитров е един от ликвидаторите на малки и средни бизнес в България или човекът, който тласка малки и средни бизнес към сивия сектор с подобни изявления. Премиерът също беше казал към работодателите, се беше обърнал, беше казал, вдигайте заплатите. Извинете, те ги вдигат, искат или не искат, защото работниците бягат. 21% е ръста на работните заплати, 121% за последните 7 години. 121%. Сега да си го кажем. Базата, от която тръгва това увеличение, не е ли прекалено ниска обаче? Нека ви кажа нещо. 100 лева увеличение на заплатата върху 500 са 20%. 100 лева 50 евро, защото това са 100 лева, на един, който взима 5000 евро заплата, са 0,5%. А става дума за едни и същи 100 лева. Добре, колко е реално може да се вдигнат заплатите? Кажете. Мерението в проценти няма да ни доведе на добър път. Тъй като често сме с господин Манолов в Брюксел, колко струва господин Манолов едно метро в Брюксел? 2 евро, ако не бъркам. 2 евро. А в нас колко струва? 1,60 лев. Така, следващ въпрос. Колко струва в Брюксел едно кило телешко месо? Честно казано, не знам. Свинското струва 10 евро. Така, т.е. двойно по-скъпо. Явно вие сте си купували обаче. Не, аз не съм си купувал, аз съм наблюдавал цените. Отречете ли обаче, не, че усещането, да... което съществува така, мнозина, които имат възможност да пътуват в Европа, е, че всъщност парите, които се дават за елементарни потребности, дали ще отидеш да си напазаруваш, дали ще отидеш някъде да хапнеш в някое заведение, не е огромна разликата с това, което плащаме тук в София. Не е верно, госпожо Златарева. Не е верно. Просто вие, абсолютно, аз съм постоянно, ние сме постоянно с Митко, с Манолов. Аз вече не постоянно. Много често сме. Трябва да ви кажа какъв е брутният продукт на глава от населението в тези страни.
Тоест, ние за тези години не можахме да излезем от това, което вие говорите, от ниското си ниво, брутен продукт на глава от населението. И тъй като те често се опитват да ни сравняват с Румъния, която, както виждате, днес е писано в мен, че е новия тигър на Европа, икономически тигър, извинете, но за последните 5 години е нараснал брутния вътрешен продукт 30%. Ето тук... 30%! А заплатите им са нараснали с под 10%. Ето тук е големия въпрос. Какво произвеждат предприемачите? Защото те са тези, които казват какво ще произвежда в една държава. Защото става дума за Естония, само че в Естония не произвеждат и шлеме. Нали? Не произвеждат и шлеме и не произвеждат полуфабрикати и суровини, а произвеждат електроника и разни други такива неща с висока добавена стойност. Веднага ще говоря. Тъй като говорихме кои са причините. Причините, както казах, едната причина е управлението, втората причина е предприемчивостта на бизнеса и третата причина е уменията и компетентностите на заетите в икономиката. За голямо съжаление, ние не можем да се похвалим с това нещо. Но работодатели, вие може да се внесете отвънка. И всеки работник, ако иска, може да стане работодател. Той имаше идея и работници. Но никой да не може да внесе. Не, моето виждане е по-родно различно от останалите организации. Ще ви поканем отново, за да може... От за внасене на работници. Компетентната изнесохме. Ние да се ръчаваме да се изнасяме. Ние имаме 330 000 души администрация. Не говоря за учители, не говоря за лекари, господин не говоря Данев, за други секции. Продължим разговора, той е безкраен. Да. Има какво много да говорите по темата, така че в едно продължение ще направим с вас, с тъй като те първа ще се обсъжда, ще се говори и за бюджета и за доходи. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Да, ето как продължаваме.